Вятърът нахлува през шията, а студът навлиза през краката. Затова, когато настъпи студена вълна и духа силен вятър, човек трябва още повече да се пази. Силният студ представлява патогенна ин енергия, която силно наранява и изхабява нашата жизнена ян енергия. Организмът използва телесни течности и чиста енергия, за да може да изтласка навън патогения вятър и студ. Това обаче води до усещане за недостиг на енергия и сили. В нашето тяло има 3 важни зони, които трябва да пазим от вятър и студ. Това са главата, шията и ходилата. Особено важно е да пазим шията отзад тила. Там има важни точки, през които вятърът много лесно нахлува. Това са точките Фънча, Фънфу и Фънмън. Ето защо е много важно да пазим шията от патогенен студ и вятър.